Ако той говори грубо, не викай, не плачи, не се защитавай. Направи нещо по-силно. От началото на 25-та работя с стотици българки и знаете ли кое беше най-трудното за всяка от тях? Да не реагира емоционално, когато мъжът ги принизява, а да отговарят с грижа към себе си. Да, той може да вика, да ви обвинява, да ви напада, но когато отговаряте с тишина и с гърбъци, тогава той ще се срещне с себе си, с срама си, с страха си, с празнотата в него. Реалната сила не е в битката, а в това да се отдръпнеш с достоинство. И не защото сте слаба, а защото сте осъзната. Аз на това уча жените. Защото ще знаете, че не можеш да излекуваш човек, който се опитва да ви нарани. Аз научих жените си как да не позволяват грубостта без да се сриват. Ако и вие искате да излезнете от този порочен цикъл, запишете лична консултация и станете част от моята система. Ще работиме в дълбочина, защото заслужавате много повече от мъж, който просто ви кара да се съмнявате в себе си. Повече никакви обяснения, само действия, само стойност и само жени, които се издигат.